Министър-председателят Бойко Борисов проведе телефонни разговори с премьера на Гърция Алексис Ципрас и президента на Кипър Никос Анастасиадис. Той ги информира, че във Варна е поставил въпросите за задържаните гръцки войници, за напрежението в източното Средиземноморие и в Егейско море, както и за кипърския въпрос. Борисов е разговарял по темите и по време на двустранната си среща с турския президент Реджеп Ердоган и по време на работната вечеря с участието на председателите на Европейския съвет и на Европейската комисия Доналд Туск и Жан Борисов е информирал Ципрас и Анастасиадис, че лидерите на Европейския съюз са настояли за положителна развръзка до Велик ден по случая с двамата гръцки войници, задържани на турска територия. Относно въпросите, касаещи Кипър, Ердоган е обявил, че ще се търси решение съгласно международното право. Борисов е декларирал по време на телефонните си разговори, че развитието по тези случаи ще продължи да бъде следено с внимание и от България, и от Брюксел. Премьерът Алекси Ципрас и президентът Никоса Анастасиадис изразиха благодарност към Бойко Борисов за това, че тези въпроси са били обсъдени на срещата във Варна.